Поглеждаш мазната. Нали няма да я купуваш? Един капак съм двигател. Афика! Вързай! За редното. Айде, удари. Влади, сега твой багажник, нали? Не. Проверка на багажника. Барай техниката. Документирам се. Барай техниката. Не, червено, ама става. Ако искаш, дай да ги приборваме с крилцето, да видим кой ще Сега има издържи. собственик, където го снима. Той... Виж какво? Аз предлагам следващия път ще взема една щипка към сервомашинка такава и с крилото го дигаме, так откачам го и ти почваш да... Свободно хода ли? Да. Кой стой? България Битяров ли представя? Трябва да се слушай за камера.